Здравейте, заваля малко, но аз съм по пътечката Свети Георги надолу към Сливен. Точно към текстилния техникум. Една друга отбивка хванах тук от черния път, който е. И преди съм го карал това. Са няколко сякаш. Това е моята пътечка. Леко росло едно такова временцето. Не ми е проблем. Доста време не съм карал тази пътичка.
Опа! Някой път те се случва. Знаеш, че аз ще заключа предната гума. Добър ден! Спокой е, пич. Thank you.